Като се замислиш, хората са доста интересни. 7 милиарда човека на Земята. И всеки един от нас носи различна история в себе си. Всеки един от нас е различна история сам по себе си. Всеки вижда по различен начин, всеки чува по различен начин, всеки диша по различен начин. Ние наистина сме шедьовъра на Бог, перфектното творение, но за жал живеем в не толкова перфектна земя. Имаме толкова много проблеми тук, безработица, замърсяване, глад, престъпност, несправедливост. И кой може да реши тези проблеми? Това е въпроса, който всички ние си задаваме. Отговорът е, ние заедно. Ние имаме този потенциал. От нас, хората, зависи решаването на всички проблеми в света. Време е да спрем да обвиняваме Бог за проблемите, които ние сами сме създали. Време е да спрем да сочим, чия отговорност е решението на даден проблем. Време е да направим нещо, проблема да се реши. Време е да бъдем промяната, която искаме да видим в света. Защото в края на краищата от нас зависи. Брах малко такива креативни хора, които споделят същото видение. И нашата идея и цел е да намерим и разкажем неразказаните истории, които променят света. Истории за хора, които са посветили живота си, за да решават проблемите. Хора, които са осъзнали, че решението на проблема зависи от тях. Хора, които не се интересуват само от мен и моето. Хора, които правят нещо значимо. Хора, които имат какво да кажат и хора, които си заслужават да бъдат чути. Ние заедно можем да променим историята и ние заедно го правим. От нас зависи.